Здравейте! Днес е 21 ноември 2024 година и искам да ви споделя нещо, което ме разтърси преди няколко дни. Бях в молитва пред Бога и се молих: Господи, да дойде Твоето царство. Господи, в Твоето царство е правда, мир, радост. Господи, искам да виждам Твоето царство, Твоята праведност, справедливост. А, Искам да виждам как Ти като цар си високо издигнат сред хората. Нека да дойде Твоето царство. Господи, искам Твоето царство. И така се молих. И в един момент много ясно усетих в сърцето си Божия глас. То не е само моето царство. То е Твоето. Аз Ти го дадох. В този момент бях като ударена с мокър парцал. А, Реакцията ми беше: типичната реакция, когато Господ ти открие нещо в сърцето и това е нещо, което човек не е очаквал, това е нещо, което аз не съм очаквала. И тогава Святия Дух говори в сърцето ми с стих от Библията, защото Бог благоволи да ви даде царството. Седнах пред компютъра, типнах този стих: не бой се, малко стадо, защото Отец благоволи да ви даде царството. Потърсих къде точно е в Новия Завет и го открих в Лука, Евангелие на Лука, 12 глава, 32 стих. И ето тук пише: не бой се, малко стадо, защото Отец ви благоволи да ви даде царството. Застанах и започнах да търся оригиналните думи от старогръцки, за да разбера дали думата царство, която се използва тук в Лука, 12 глава, 32 стих, е същата дума като царството, когато ние се молим: нека да дойде Твоето царство. Да, думата е същата. Царство. Проверих и думата давам. Отец ви благоволи да ви даде. Да, думата е наистина буквално проведена от гръцки, означава: предавам ти, давам ти, оставям го на теб, давам ти го. Не бой се, малки човече или големи човече, защото Отец благоволи да ти даде на тебе царството. Царя ти дава на тебе царството. Застанах пред Бог. Добре, че разполагам с носни кърпички, защото това много силно ме докосна. Казах: Господи, как така? Ти, царя, ми даваш на мене царството. Ти знаеш ли аз коя съм? Ти знаеш ли аз колко много грешки съм направила в живота си? Ти знаеш ли аз колко пъти съм взимала неправилни решения, бъркала съм, падала съм? Ти знаеш ли изобщо моята история? Ти знаеш ли що за човек съм аз?
и ти ми даваш царството. Осъзнах, че това, което царя прави, го прави, защото той е такъв, а не защото аз по някакъв начин съм и заслужавам царя да ми даде нещо. Осъзнах, че всъщност Библията, Новия завет, както и в Стария завет, има много ясни, дадени от Бога указания, че ние хората сме Негови Божии деца. И че Той е царя, и ако Той е царя, ние какво сме? Ние сме царско свещенство, ние сме поставени от Него и е напълно нормално това, което татко има, то ти принадлежи и на теб. Моето дете влиза вкъщи и знае всичко, което е в нашия дом, е и негово. И осъзнах, че Бог е съвсем различен цар. Моля ви, чуйте го това, хора. Бог е цар на царете и Господ на господарите. Но Той е съвсем различен от царете, които ние на тази земя можем да срещнем или сме чели за тях. На царете на тази земя се слугува. На царете на тази земя се плащат данъци, прави се всичко възможно те да имат необходимото и да разполагат, и те стоят малко над обикновената маса от хора. Когато обаче говорим за царя на царете и когато отиваме при царя на царете и похлопаме на неговата врата, хлоп, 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 и кажем, царя отваря вратата. И ние казваме, царю, имам един голям проблем, трябва да ти кажа нещо. Царю, и царя казва, влез, седни на масата. Ще говоря сега за мен, защото съм като жена. Гладна ли си? Чакай, ще ти сипя нещо да хапнеш. Царя облича престилката. Тази престилка, нали знаете? И ми сервира на масата да хапна, сервира ми да пина. И царя казва, имаш ли нужда от нещо? Кажи ми, радвам се, ако мога да ти послужа. И този цар е царя на царете и Господа на господарите, който като ме види, в момента в който хлопна, той облича престилката и казва, да, аз искам да ти служа. Тук съм. И този цар казва, това не е моето царство, не е само моето царство, то е и твое. Аз ти го дадох. И защото сме Божии деца. Библията пише, че Бог, тези, които го приеха, тези, които наистина се обърнаха към Създателя си, към Бог, Той ги освободи от тъмнината и те отново могат да ходят в светлината на Бог. В нас има едно божествено ДНК. В нас има това божественото, което ни кара да търсим нашия Създател, нашия небесен баща. За мен Бог е и моя майка, защото
Много ми липсва това майчинското и помолих Бог, Господи, можеш ли да бъдеш и моя майка, както майката утешава, както майката успокоява, както майката се грижи и усещам Бога в такива ситуации. Така че Бог е наистина съвършения родител с бащинството и с майчинството. А, и когато размишлявах за това, разбрах, че Божия план от самото начало е, създавайки човека, ние да бъдем части, негови деца, части от неговото царство и това царство ни принадлежи и на нас. Той ни го дава. Той даде на Адам и Ева да владеят на тая земя. След това той каза на хората, на своя народ, потомците на Авраам, давам ви тая земя. Нека целият свят да познае кой съм аз, виждайки вие как живеете. Вас, вие как живеете. В Новия Завет християните Господ каза, вие сте светлина, поставена на високо. Нека вашата светлина да бъде виждана. Не я криете. И замислих се как ангелите, в Библията пише, че ангелите са направени, те са служебни духове. Господ ги е създал и те са наистина Божии създания, но когато апостол Йоан падна пред ангела, ангела му каза, стани, изправи се, няма нужда да ми се покланяш, аз служа на теб и на братята ти, които следват Исус Христос. А хората са Божии деца, създадени по образ и подобие на Бога. И по някой път се замислям, вероятно ангелите, за тях е много интересно да наблюдават хората, защото ние имаме определени качества в нас, а, да създаваме неща чрез нашите думи, изговаряйки Божието Слово, да имаме определена власт. И за това и много движения, също бизнес движения, казват, сега ще говориш позитивни неща, ще казваш, бизнеса ми ще върви и така нататък. Да, това е всъщност принципа от Библията, че думите не се връщат празни, думите, които говорим, имат някаква сила, някакво влияние. И добрата новина е, че Божието Слово, думите на Бога, обещанията му и всичко, което е вътре, са с още по-голяма сила, така че ние можем спокойно да четем Библията на глас, да се хващаме за Словото на Бога и да стоим и да кажем, Господи, това е, което Ти си ни дал и няма значение, че има буря, важното е Исус да бъде в моята лодка. Това е, което исках да ви споделя, приятели. Това е, което много ме съкруши. Думите на Господа, то не е само моето царство. То е и твоето. Аз ти го дадох. Осъзнах отговорността, осъзнах, когато в Новия Завет пише, че ние сме съработници на Бога. Че ние не просто сме някакви роби, слуги, но ние сме съработници. Ние работим заедно в семейната фирма, в семейната компания. И вярно, няма друг такъв шеф, няма друг такъв цар, като Господ. Няма. И ние можем само да благодарим за тази привилегия, да бъдем светлинка в този свят, да вършим неща, които да освобождават Божието царство, защото това царство ни е дадено и на нас. Исус каза
Вие ще царувате с мене, каза го на апостолите. Невероятен Бог, невероятен цар. Просто мога наистина да подскачам и да казвам и да викам слава, слава, слава. Да. Ако се замислим как хората, които не познават Бога или хората, които са се отдалечили, ам, как е живота при тях? И изобщо другата крайност. Значи, едната крайност е, и това наистина е крайност, да знаеш, че си тук, а не тук. Защото тук е царството на Бога и ти си там, и ти си част от това царство, и това царство е и твое, защото царя ти го е дал. От другата страна обаче е тъмнината и Сатана. И той няма да ти даде царство, но той ще се опита да те направи роб, да те разруши, да те убие, да те мъчи, да нямаш мир, да си в една такава мелачка, една такава въртележка и нещата да стават все по-зле и по-зле. Защо? Защото Сатана пише в Евангелие на Йоан, 10 глава, 10 стих, крадецът идва, 10-10. Крадецът идва само да открадне, да заколи и да погуби, да унищожи, да убие. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Господ е извора на живота. Господ е извора на радостта, извора на мъдростта, извора на силата. И така, дяволът, той ще дойде чрез ушите, чрез очите, чрез устата, чрез нашите сетива. Ще потърси вратичка да влезне, за да може да мъчи, за да може да тормози, за да може да ограбва, за да може да унищожава, за да може да убива. И това е другата страна. По средата няма нищо. Който си мисли, че може да застане по средата, просто няма си на понятие, че между тъмнината и светлината няма вакуум. Или е светло, или е тъмно. И е важно да, да не е ясно, че ако искаме да бъдем свободни от крадеца, убиеца, клеветника, човекомразеца, е необходимо да се обърнем напълно към светлината и да внимаваме за нашите уши, очи, уста, нашите възприятия и да не бъдем роби. Толкова много хора в света казват: Господ не ме интересува. И се чудят защо са поробени, защо са нещастни, защо са измъчвани, защо ходят от тук, там, тук някой да им помогне, там някой да им помогне, тая чакра да се оправи, а другата чакра да се оправи. Господ е вложил в нас божествено ДНК. И това, от което имаме нужда, е да бъдем на трапезата на царя. Този цар, който си слага престилката
И идва да слугува. И идва и те пита, как си? Мога ли да направя нещо за теб? Това е Божието царство. И по това ще познаем и Божите служители. Според мен, истинските Божии служители, и аз имам щастието да познавам много такива Божии служители, са тези, които слагат престилката, идват и казват, мога ли да направя нещо за тебе? Кажи ми как да ти послужа. Какво мога да направя за тебе? Седни, разкажи ми. Защо? Защото те познават царя, имат сърцето на царя, а ние хората сме създадени по образа и подобието на Бога, на нашия родител. И това е, приятели. Нека да не правя видеото много дълго. Можем да се помолим и да благодарим. Небесни Татко, благодаря ти за Твоето царство. Благодаря ти за това откровение, че ти, могъщия цар, царя на царете, ни даваш царството. Ти си ни го дал. И, Татко, аз те моля не само да бъдем в това царство, но да стоим на Твоята трапеза, да прекараме време с Тебе и да бъдем светлина в този свят в името на Исус. Амен.